Шейкър по Радио Пловдив. 9:03 минути. Продължаваме да бъдем на линии на 632-400, код за Пловдив 032. Рати Юруков, музикален редактор и тон режисьор. Аз съм Дора Башакова. А в студиото, както ви обещах, вече психолога Стоичко Миличин. Добро утро и добре дошъл. Добро утро на теб и на всички слушатели. Винаги чувствам много добре, когато дойда при вас. Ами много се радвам. Тази неделя сутрин, как беше празник, е 17 юли, Света Марина, третия ден от горешниците, който обаче не е много горещ. Да, нали ние така една приятна буря ни разхлади и озелени града, целият стана зелен от листа. Зелен килим, да. Да, чудесно. Добре, ами повода, по който сме те поканили, е първата ти книга, Огледало без рамки, много хубав повод. Казвам първата книга, защото ти си психолог, отдавна се занимаваш с хора, техните случаи, имаш дълга практика, но за пръв път издаваш книга Приложна психология, по този начин определихме. Да, това е начинът, по който и аз се определям и близките, които така се прелистили с времето на творческия процес. Ами, дойде един момент, в който в кабинета ми започнаха да идват хора с идентични проблеми. Нали, неща, които могат да решат и сами, без да се налага да се консултира с психолог. И аз реших да опиша начина, по който аз си вървя към моето щастие, начина, по който аз се справям с проблемите, как ги оценявам, нали, как реагирам на тях и как те ми връщат, нали, по един прекрасен начин. Да, само преди дни излязоха и първите бройки на книгата. Много благодаря за това, че аз имам вече една от тези излезли бройки на книгата. Точно с това ще да те попитам, защото в началото, в увода, мога да кажа, на самата книга, ти казваш, че си открил откъде започва твой път към щастието и как избра посоката като цяло. Но като психолог, какво ще кажеш на хората? Ти каза няколко думи за това как си решил да напишеш книгата, за да им помогнеш на тях. Не помагаш ли обаче и на себе си по този начин? Човек, като изразява мисли, емоции и се терапевтира, или... Значи, в един момент, когато седнеш да ги напишеш всички тези неща, които ти се въртят в главата, почват се подреждат и получават някаква последователност, да не става някаква система. Но няма нито една система, която да е универсална и да помага на всички. Естествено, че ми помага на мен, защото всяко нещо осмислено по-добре, за да се напише, да превърнем, нали, мислената реч, нали, устната в писмена, означава едно допълнително осмислене и неща, които знаех, но не ползвах, започнах да си ги ползвам за собствено удоволствие. Сега да кажа и подзаглавието на книгата, което е интересно. Огледало без рамки или един нов прочит на Алиса в огледалния свят. Ами Алиса беше това, което систематизира книгата. Аз бях започнал да я пиша, бях направил едно планче структурирано за нея. И в един момент, когато стигнах до това, че съдбата е като огледало и както ние реагираме на нея и на това, което ни представя, нали, тя ни го връща по същия начин, просто отразява нашите мисли и желания. И тогава се сетих, че като дете имаше книжка за Алиса в огледалния свят и просто взех да си я препрочита и се оказа, че Луис Карл е написал всичко това, което искам да кажа, само че го е написал по един много по-красив начин. Без да го разясни, като остава възможност за разсъждение на хората. Но в интерес на истината това е много по-непозната книга от Алиса в страната на чудесата, много по-нечетена. Да, Алиса в страната на чудесата е най-популярната му творба. И сега излезе и на филм, който няма нищо общо с книжката, нали? Просто заползвали са заглавието и героите. Приказните истории, които разказват в Холивуд си. Имат някаква друга своя цел, да. И така, заслушах се и в един момент изтрих всички планове, които бях направил и последвах автора и дано се е получила една приказка, която да носи удоволствие от самото четене, а не само да бъде полезна. 10 глави, точно толкова, колкото ти самия ми каза се в Алиса в огледалния свят. Даже самите заглавия на тези 10 глави са много интересни. Всъщност те са взети оттам. Те са заглавията на главите в Алиса. Цитати има от самата Алиса в огледалния свят. Кити, Влади, това също са герои вътре в... Да. Колко от героите или кои от героите вътре са реални хора и кои са всъщност част от Алиса в огледалния свят или измислени герои, които просто трябва да ни покажат нещо? Значи героите, които са в цитатите, са си оригиналните герои от Алиса и дали са измислени или не, Луис Карл може да каже. Докато останалите хора, които са
наименувани, всичките са реални хора вече. Влади също е реален човек, един човек, който много преди мене беше намерил своя път към щастието. Твой приятел? Да, мой приятел от Плевен, който малко по-различни виждания от мен, но това е неговия път и той си го ползва и се чувства щастлив. В книгата казваш, няма правила, има само възможности. Да, така е. Няма правила, няма нещо, което да е универсално и да важи за всеки. Защото ако, както ние сега говорим, ако ти работеше с сценарий, който някой друг ти е написал, никога няма да бъдеш толкова естествен и няма да се чувстваш толкова комфортно и няма да се получава толкова добре предаването. Ти както сега. Благодаря. Нали, сега е много по-искрено, много по-човешко и много по-отворено. По същия начин е, когато аз съм написал нещо, аз съм го написал как го виждам аз, нещо, което работи при мене. А хората трябва да го пречупят през своето мислене и да вземат от книжката само това, което би сработило при тях. Могат да опитат едно-две от нещата и което сработи да го ползват. След това нещо друго могат да опитат. Никога няма нещо, което да е универсално и да важи за всички. Когато сърцето ти не го приема, мисълта към съдбата е фалшива и изкуствена и тя ги разпознава тези неща. Да, ти някъде там в книгата, сега не мога да кажа точно в коя глава, може би след малко ще мога да цитирам, да си прегледам записките. Става дума точно за това, че понякога разума е този, който ни подвежда, а интуицията е тази, която всъщност ни води към правилните неща, в правилната посока. В повечето случаи е така, но пък когато се намеси разума, ни дава едни много такива странни доводи, на които на нас ни харесват, ние си ги приемаме и си се водим по тях, защото те са разумните доводи. Да. За това след малко. Останете с Шейкър, разговора продължава. И Шейкър по Радио Пловдив, 632-400 на телефона, на който ви очакваме. Благодаря за обажданията и интерес към темата и предаването. Поздрави за вас с пожелания за прекрасен ден. В студиото продължава да бъде психолога Стоичко Миличин. Повода е неговата първа книга, преди дни излязла от печат, първите бройки на книгата "Огледало без рамки", с интересното подзаглавие "Един нов прочит на Лиса в огледалния свят". Сега наистина главите с много интересни заглавия взети от Лиса. Първата, например, е "Огледалната къща". Освен това, там има едно изречение, което ще цитирам и ще те попитам защо така. "Защо трябва" е гадна думичка. Не знам, но като чето главата, това изречение така някакси ми влезе в моята глава. Защото кога използваме трябва? Когато трябва да направим нещо с нежелание, нали? Или въпреки нашата свободна воля, ние постъпваме по определен начин, защото така трябва. Няма такава опция да постъпваме, защото така трябва. Ние постъпваме така, защото искаме. Може да не искаме да направим дадената постъпка, но искаме да получим някакъв друг крайен резултат, който минава през тази постъпка. Така че ние винаги постъпваме както искаме. И някой да ми каже, нали, да го ползва като оправдание пред себе си или пред останалите, аз трябваше да направя тази стъпка. Нали? Ами ние често го правим. По-скоро по този начин искаме да успокоим собствената си съвест или поне така си мисля. Това е една красива дума за оправдание, нали, която създава допълнително чувство за вина и чувство за това, че нещата, които ни се случват, не зависят от нас. Само да те попитам нещо. Дали хората, казвайки "трябва", се замислят? По-често го казвате така инстинктивно, но това означава ли пак същото, което каза? Абсолютно същото означава, без да се замислят, защото в един момент то ни става като част от ежедневието. Ние не го приемаме, в началото го ползваме по този начин, трябва да направим това, както и родителите ни казват, да, нали, трябва да. Нали, приемаме го от родителите си, вкарваме си го в собствения речник и то става част от нас. И се получава по естествен път. Но винаги носи някаква тежест в себе си, когато го казваме това, че трябваше да постъпя по този начин, трябва да направя или какво си, трябва да откажа цигарите. Никой не може да откаже цигарите, защото трябва. Той или иска да ги откаже, или не иска. Нали, ако има достатъчно силна мотивация, нали, ще ги откаже. Нали, както Марк Твен, така и аз съм го правил доста пъти. Отказвал съм ги, когато съм искал да започна отново, съм ги започвал. Сега как е? 4 месеца не пуша и сега от месец и половина пуша отново. Добре, всъщност през много случаи в практиката си преминал много книги, също така си прочел, за да стигнеш до написването на тази. В нея цитираш и автори като Карнеги, като Кехол също. Като всеки от авторите, както и аз не правя изключение, всеки има попадение и описва своя мироглед и неща, които са неприложими за останалите. Кехол има много добра теория за позитивното мислене, но имам един приятел, който подсъзнанието може всичко беше. Да, първата, тази, която беше най-популярната му книга, но имах един приятел, който седеше и насила си повтаряше, нали, аз ще забогатея, нали, като мантра, вкарваше си тая афирмация.
и очакваше това да се случи. Когато става под сила и под някакъв натиск, съдбата на натиск не отговаря. Съдбата отговаря на свободна воля и на свободна мисъл. Ако ти започнеш да го мислиш свободно, без да си го... той си правеше напомнение на телефона, че трябва да си го повтаря. Цяла програма. Да, по същия начин. Карнеги има другата крайност. Нали? Той наистина има прекрасна рецепта как да изградиме живота си в нашето общество, нали? В стадото, така че да бъдем добре приети, да бъдем харесвани и да бъдем уважавани. Но пък в един момент, ако започнем да следваме това, ние няма да харесваме сами себе си. Защото... различията рядко са толерирани, особено в поведението и в характера. Характеропатия ги нарича някой. Ако погледнем, кои са най-харесваните хора? Различните. Различните хора. Тези, които показва нещо различно от всички останали. Като вземем, имаме една маса политици, да кажем. Нашата любима тема, всички българи разбираме от политика и от футбол. Нали, има една маса политици. И има някои, които са различни от останалото стадо. Те са по-лоши, нали, или по-добри. И те имат най-много привърженици. Нали? Масата са тегли най-много към тях. Поне са най-коментирани. Да. И това ги прави най-популярни. Да. Защото няма лоша реклама, нали така? Абсолютно няма лоша реклама. Но да се върнем към твоята книга "Огледало без рамки". Там казваш, че борбата, която непрекъснато се води в нас, аз го споменах и така преди малко, че тя е между рационалното мислене и интуицията и че рационалното мислене е това, което ни заблуждава всъщност. То не ни заблуждава винаги, но ние сме, ако ние намерим симбиозата между двете, ще се получи чудесно. Но ако ние се отказваме от едното в името на другото, примерно отказваме се от рационалното мислене в името на интуицията, също не е правилният вариант. Защото интуицията не ти говори постоянно. Нали? Тя не е нещо, което е събудено и говори постоянно. Нали? Много хора звездите им говорят, но това не е винаги интуицията. По същия начин да се откажем и от интуицията и да следваме само рационалното мислене, също не е правилно. Интуицията говори много добре, когато се научаваш да я слушаш и започваш да проверяваш това, което ти казва, дали е така или не. Ако е много опасна стъпката, която ти подсказва интуицията, може да я направиш наполовина, до там, докъдето имаш някакъв комфорт и зона на сигурност. И оттам да включиш рационалното мислене, да ги редуваш след това. И да анализираш какво се случва, като си е направил наполовина. Нали, да продължиш напред или не. Нали, рационалното мислене ти помага и да различиш дали ти говори интуицията или звездите. Това ми подсказва и още нещо, то вече във втората глава "Градината на живите цветя", че всяка една информация се нуждае от проверка. И трите въпросчета са защо, кой има полза и как. Да. Които трябва да си зададем. Съответно и отговорите да си дадем. По принцип, истината винаги има... Не е никога... Когато двама души спорят, не е никога на страната на един от двамата. Нали, всеки пречупва истината през своето лично възприятие, нали, през информацията, с която разполага. И ако приемаме, че най-съвършеното нещо в нашия материален свят е трикракото столче, защото колкото и да е къс един от краката, то винаги стои балансирано и никога не пада, докато ако стол е на 4 крака, ако един е по-къс, то се клати. Докато трикракия стол е, да приемем, че и в истината имаме, нали, трикракия стол, двете страни спорещи и страничния наблюдател. Истината е там, където се пресичат, нали, където мненията им са общи. А това, между другото, може би е едно продължение на това, че отколкото повече гледни точки се водим, толкова повече менталната ни карта се покрива с реалната територия. Това, което каза, т.е. аз продължавам с тази твоя мисъл отново от книгата, която съм си извадил. Значи всеки познава света така, както той го е възприел, не така, както е. Ако погледнем картата на Пловдив, ще видим едни такива зелени петънца, едни сиви петънца и това наистина дава представа, нали, кое къде се намира. Нали, има там едно квадратче и там пише блок 32 на улица или коя са. И ние вече сме се ориентирали, че това е нашия блок. Само, че това е картата на Пловдив. Ако погледнеш Пловдив отгоре, той изглежда по друг начин. Ако тръгнеш да се разходиш по улиците и го погледнеш отдолу, той изглежда по съвсем трети начин. Нали, може да му вдъхнеш и аромата и да го усетиш. И ние понякога създаваме представа за света, който не отговаря точно на света, но е нашата карта, нашата представа за света. Така както ние сме го видяли. Ясно, но тези гледни точки, отколкото повече гледни точки се водим, всичките са нашите гледни точки или просто от хората, които ни заобикалят, на които може да имаме доверие, които да запълнят тази карта? Хубаво е да ги чуем тия гледни точки и да видим, да проверим кое е така и кое не е така. Защото ние понякога не винаги имаме очи да видим всичко красиво. Нали? Или всичко лошо. Така че хубаво е да ги чуем, колкото е повече информацията, толкова по-лесно е да опознаеш света. Въпросът е, че трябва да отсяваш истината от всичко останало и да го пречупваш през себе си.
Да, така че още гледни точки за книгата "Огледало без рамки" след малко. В Шейкър по Радио Пловдив продължаваме да си говорим с психолога Стоичко Миличин. Повода е неговата книга, първа книга и най-нова такава, но както сами чувате, разговора не е само за книгата, и за много други неща покрай книгата и житейски ситуации, в които ние попадаме, голяма част, които са описани, разбира се, в книгата. И ще те върна малко по-в началото. Стигнахме вече до 5-6 глава някъде. Правим се един такъв преглед, но в книгата намерих някъде написано, че един от любимите ти филми е "Усещане за жена". Проста причина, че то е една така огледална ситуация на начина, по който съдбата ни приклещва в един момент и казва: или взимаш решение тук, сега и веднага, или обстоятелствата просто те прегазват. Да, и изигран по блестящ начин от Ал Пачино, който показва, че възможностите, които имаме, и сам открива, покрай младежа, открива, че има много повече възможности от тези, които предполага. Става дума, когато той шофира колата и младежа го навигира. Да. Той танцува, докато преди това го виждаме как е готов да приключи живота си, нали, в един даден момент. Отива, за да се напие, да отиде при проститутка и да се застреля. Но в един момент открива, че има още много възможности и че може да срещне хора, с които да се чувства щастлив, нали, само от това, че общува с тях и разговаря с тях. И че той не само може да бъде пълноценен, но той има много повече качество от повечето от нас. Да, за правилата и възможностите вече го казахме, но пък спасението е в премахването на важността, още нещо, което казваш в книгата. И може би това е свързано с "трябва". Това е свързано и с "трябва", нали, по същия начин. Важността е нещо, което едно нещо е толкова страшно, колкото ние го оценяваме, че е такова. Нали, това, че, примерно, както говорих, мония ден валя голяма градушка, ако човек седи и гледа отстрани, нали, някой може да му изглежда страшна, а някой може да изглежда красива. Всичко е въпрос на гледната му точка. Хората, които са под нея, там вече е страшно и те трябва разума да вземе решение какво е най-добре да направят тази ситуация. Нали? Да следваме интуицията, в този момент не е най-удачният. Нали? Разума си има неговите предимства в тази ситуация. Така че важността е нещо, което може да ни потисне. Нали? Да ни е важно да имаме пари и какво сме готови да жертваме за това. Да ни е важно да срещнем подходящия човек. Ние срещаме един човек и решаваме, че той е подходящ и почваме да си го украсяваме и да му казваме: той е такъв, умен, интелигентен. Да, и го правиме и в един момент този човек ни разочарова. Защо? Той си е бил такъв и когато сме го срещнали, ама ние не сме искали да го видим по начина, по който... сме си розовите очила. В един момент те просто те рано или късно падат, нали, розовите очила. И слагаме сините, нали, те бяха онези за спокойствието, с които виждаме по-добре нещата. Очилата за отслабване. Има колеги диетолози, нали, които психолози са измерили, че когато гледаме... По принцип няма естествена храна, която да е синя. И когато се храним с сини очила, ние ядем по-малко. Защото едно от сетивата ни е потиснато. Всичко синьо, нали, действа отблъскащо. Така, защо да се откажем от удоволствието от храната и да си го създаваме като дискомфорт? Но по отношение на важността, също така за желанията, важността на желанията, които отново пак ще те цитирам, все пак за книгата говорим, са емоционално претоварена цел. И когато кажем, че са и много важни, и вече наистина става много сложно. Кои от нашите желания се осъществяват най-лесно? Тези, които са най-естествени, които смятаме, че няма да срещнем затруднения. Примерно, искаме да посегнем към чашата с вода, да я вземем и да отпием от водата. Ако ние трябва това да го направим като процес, да го опишеме как трябва да протече, какъв сигнал електрически трябва да продадем на кой мускул на ръката, за да може, а тук участват сигурно повече от 20 мускула в това движение и те участват на различни етапи с различно разгъване и сгъване на мускулните влакна, ние никога не можем да го направим. По същия начин и когато си имаме някакво желание нещо да ни се случи, ние почваме да седим и да го мислим от това как не може да стане. Значи, ако ние трябва да помислим как ще вземем чашата с водата, ние няма да може да я направим. А ние просто имаме чисто намерение да пием вода и ръката сама го прави. Нали, процесът се получава естествено, без да го натоварваме емоционално. Нали, не си мисля аз сега дали ще мога да си разгъна бицепса или трицепса, нали, как ще го разтегне, нали, и докъде ще се прибере. Така че по същия начин и желанието. Емоционалното натоварване води до... Ние пускаме в ефира към съдбата едно тежко послание. Нали, ето аз искам това, но ние почваме да обясняваме на съдбата и как това не може да ни се случи. Да, голяма част от желанията са съпроводени точно с това. Когато искаме нещо, в следващия момент, нали, до него заставам, а сега това как се случи и това е невъзможно поради това обстоятелство. Поне 5 на прима виста може да изборим
неща, които ще ни пречат да не се случи това, което искаме да ни се случи. Аз затова акцентирам върху намерението, защото то е изчистено от емоция. Значи ние имаме намерение да пием вода и посягаме, взимаме чашата и пием вода. Ние не мога да кажа, аз желая да взема тая чаша и да пия вода. Ние просто имаме намерение. Нали? Възнамеряваме и го правим по естествен път. По същия начин и с всичките ни останали мисли. Когато как да изчистиме желанието в намерение, да допуснем, че то може да ни се случи и да кажем или ще стане, или няма да стане. Нали? Вариантът е 50 на 50. Нали? Да, то винаги е така. Или ще стане, или няма да стане. Сега, ако стане добре, ако не стане, нали, има и други варианти. Да, тя, както е казал Галилей, тя продължава да се върти. Независимо от нас, да. Колкото и да сме важни на този свят, нали, Земята се върти независимо от нашето желание. Споменаваш и методите на гешталт терапията в едни 6 правила в книгата. Мисля, 5-6 глава. Там някъде вълна и вода се казва тази 5 глава, за която си говорихме сега за емоционално претоварената цел, наречена желание. Това по-скоро не са методите, това е философията на гешталт терапията, защото тя, аз за това много я харесвам като философия и страшно не я харесвам като методи. Защото тя като методи е малко по-твърда, нали, терапевта трябва да бъде по-твърд с клиента, да има малко натиск, а за мен натиска никога не води до добър резултат и поне аз, нали, ползвайки тия методи, не могат да ми се получат нещата и не ги ползвам за това. Но като философия е уникална и това са неща, които ние знаем ги, но не ги ползваме. Ето, едното е: живей днес, бъди в настоящето, а не в миналото и в бъдещето. Нали? Ако ние седим днес и страдаме за това, че преди 5 години любимата ни е напуснала и избрала някой друг, ние не страдаме преди 5 години, ние страдаме днес. Ако ние днес седим и се притесняваме дали аз до година ще получа повишение на заплатата, или дали ще ме издигнат в службата, или дали ще мога да си смена колата, ние не страдаме в бъдещето, ние страдаме днес. И вместо да видим какво ни се случва в днешния ден, ние живеем или в миналото, или в бъдещето. И когато дойде това бъдеще, ние пак ще продължаваме по същия начин. Да, и това не е защото някой ни го прави, нали, или съдбата ни стоварва някакво. Това е просто наш осъзнат избор. И много ни харесва да страдаме и така да показваме на всички ние колко сме нещастни и колко сме онеправдани. И колкото повече го повтаряме, толкова повече ни се случва. Защото ние по този начин се настройваме мозъка и започваме да мислим по този начин. Да. Това е честотата и вибрацията, която е подходяща за нас. Някои още от тези правила, аз така ги наричам. Някой живее тук, занимавай се с това, което го има, а не с това, което го няма. Много ми харесва това. Запомни, че не дължиш нищо никому, а само на себе си. Не си прави комир и не живей чуж живот. И има нещо друго. Запомни, че никой не ти дължи нищо. И нямаш право да изискваш от някого каквото и да е, защото той има абсолютно същата свобода, както имаш и ти. Ти не дължиш никому нищо, но и другите не ти дължат. И когато някой направи нещо добро за тебе малко, оцени го и бъди благодарен. Защото по този начин на човека ще му хареса да прави добро за тебе. Много често съм чувала, че отношението, даже човек да се отнася лошо с тебе, или лошо, наобщо казано, ако му отвърне с противоположното отношение, в един момент като че ли неговото отношение към теб се променя. В повечето случаи е така. Винаги има изключение, защото той може да е под влияние на някакви други фактори, които да го потискат в този момент. Нали? И те не зависят от твоето поведение. Не приема нищо лично. Дон Мигел Руис, мисля, че беше... Понякога хората се държат зле с останалите, не защото така ни възприемат, а защото нещо друго ги е докарало до съответното състояние и той просто се държи зле с всички. Единственият вариант той да се държи добре с нас е, ако ние постъпим с него добре и се държим добре с него. Тогава има голяма вероятност той също да се държи добре с нас. След малко ще продължим да си говорим още минутки за книгата. В студиото все още е психолога Стоичко Миличин, за да ни каже повече за неговата първа и най-нова книга, която излезе преди дни, Огледало без рамки. Директно се насочваме към финал на книгата. 10 глави казахме в началото. Царица Алиса е 9-та глава. Защо царица? Защото... Вече си направил финалните изводи. В съзнанието историята е като... Развитието на Алиса е като на шахматна дъска. От първия квадрат да стигне до 8-я квадрат. На 8-я квадрат всяка една пешка, когато стигне в правилата шаха, се превръща в царица. И ако ние вървиме по тия стъпки, пречупени през себе си, в един момент ще станем по-добри за себе си и по-щастливи. Това е виждането ми, и затова е написано по този начин.
Така че за това е царица, но там основното, което се набляга в тая глава, че това, че сме станали царици, не трябва да не дига толкова самочувствието и да се самозабравяме, защото има царици, които са по-развити от нас и по-умни и по-щастливи и винаги има какво да учим. И в момента, в който си помислим, че знаем всичко, нищо не знаем. И че сме по-добри или най-добри. Да, и че почваме оттам нататък почваме да деградираме само. И 10-та глава, кой е сънувал това? Тя е един така много лиричен финал, поетичен. Не знам, поне мен така ми се струва. Емоционален. Луис Карл така го е написал, аз просто съм последвал мисълта му, нали, така както аз съм я усетил. И той е такъв финал. Нали. Дали това, всичко, което е говорено, описано тук е истина и вижте, прочели сте, но дали ще ползвате изцяло ваше решение и само това, което ви идва близо до сърцето. Есенцията, която може да извлечете за себе си. Да, само това. Официална премиера ще си има ли огледалото без рамки? Така планирана е за около 10 септември. Ще се видим на официалната премиера. Се хората от лятните да, за това ще ваканции, е тогава премиерата. За сега ще се разпространява от вторник, ще се разпространява в интернет онлайн и след официалната премиера ще се разпространява на книжарници, вестникарски будки и така. Ами добре, благодаря ти за това, че надълбоко се заровихме в психологията и приложната психология с теб и първата ти книга "Огледало без рамки" и първо представяне на книгата всъщност в Пловдивски ефир, нали така? Да, първото представяне във всеки един ефир и аз много държах първото представяне да бъде при тебе, защото се чувствам най-комфортно при теб. Много благодаря за това, че гостува и за представянето на книгата. И аз благодаря, винаги с удоволствие гостувам при теб. Психолога Стоичко Миличин в студиото на Шейкер и Радио Пловдив за първата си книга "Огледало без рамки. Приложна психология".